За втора поредна година Медицински център Трошев в Стара Загора се присъединява към националната кампания за безплатни изследвания на вътреочното налягане, организирани във връзка с Световната седмица на глаукомата. Глаукомата е заболяване, което протича много скрито и много често пациентите идват късно, когато вече глаукомните увреждания са напреднали. Какви са симптомите на заболяването и последствията? Симптомите са при простата глаукома, така наречената симплекс. Глаукома са съвсем незабележими. Много често хората се оплакват единствено от едно леко напрежение, сълзение на очите, периодично замъгляване, което отзвучава. И понякога тези симптоми не са белег за нещо сериозно, но понякога могат да бъдат и белег за една начална глаукома. Основният симптом на глаукомата, повишеното очно налягане, може да съществува и без да има развито заболяване, уточни доктор Трошев и допълни, че е редно да се говори за глаукома, когато има установено поражение на зрителното поле. Последствията са, ако не се лекува, до пълна слепота води. Добре е, че последните години все по-малко намалява процента на, поне в нашата клиника е така, процента на хората ослепели от глаукома. Това се дължи на все по-модерните препарати, лекарства за лечение на глаукомата, т.е. за понижаване на вътреочното налягане, както и все по-доброто усъвършенстване на хирургичните методи и лазер терапията при лечението на глаукомата. Скрининговите изследвания на вътреочното налягане ще се извършват от днес до края на месеца, всеки понеделник и вторник от 10 до 12 часа в Медицински център Трошев, който се намира на улица Методи Кусев, 61. Телефон за предварително записване 042 63 0053. От 21 март до края на месеца, всеки делничен ден от 12 до 13 часа и от 18 до 19 часа са предвидени безплатни прегледи в друг медицински център на адрес булевард Руски 56, етаж 2, кабинет 3. За предварително записване можете да се свържете с доктор Драгоева на телефон 0898 86 4903.